Средно общо образователно училище Сава Савов откри своите таланти в музикално-танцовото изкуство. Това стана на провелото се състезание «Гимназията търси талант». Вчера възпитаници на учебното заведение от 5 до 12 клас се изявиха пред свои преподаватели, приятели и гости за спечелването на приза «Талант на гимназията». Участниците показаха талант и умения в три категории – за певци, инструменталисти и танцьори. Специално жури, съставено от преподаватели и специалисти в отделните области, оцени кандидатите. Възможност да гласува беше дадена и на публиката. Всеки даде своя глас за любимец на публиката. Изпълненията на участниците предизвикаха бурните аплодисменти на присъстващите. В категорията певци журито присъди приза на Кармелита Лунгарова от 10-ти Б клас. Любимец на публиката пък стана Йоана Ганчовска от 7-ми Б клас. В тази категория беше присъдена и още една награда – откритие на журито, която бе връчена на Лия Цанева от 5-ти А клас. В категорията инструменталисти талант на гимназията и любимец на публиката стана Лъчезар Петров от 12-ти А клас. За танцьорите журито обяви за талант Златин Кънев от 6-ти В клас, а публиката даде своите гласове на Моника Михайлова от 10-ти Б клас. Любимците на публиката получиха грамоти, а талантите в отделните категории бяха наградени с статуетки и диплом. Специални гости на събитието бяха духовият оркестър към Средно общо образователно училище Любен Каравелов в град Копривщица, които изнесоха концерт пред своите приятели от Пирдоп.